Намираме се в Париж на Айфеловата кула. Аз съм репортера Веско Берянов. Сега ще направя интервю на всеки един от групата, с които сме тук. Дамо, какво ще кажеш за преживяването си в Париж в момента на Айфеловата кула? Не знам, много е високо, не мога да мисля. Ай, тук има ресторант. Може ли да намериш пиво? Ако не да пиво, ще падна долу. Сега да запитаме и тия мадами. Не. Дитке, кажи какво мислиш за преживяването си във Франция на Айфеловата кула? Бърз отговор. Не знаеш? Изненадана съм много. От кое? От кое, Дитке? Мимче, кажи ти какво мислиш за Париж през този тук? Париж е прекрасна. Тук си разпълвам палатка на едно такова и оставам. Какво ще кажеш за града на любовта? Обичаш ли го? Не. Не ми харесва. Той не е града на любовта, е града на секс-шопа. Ето е Живка, която няма къде да избяга от интервюиращия. Живка, кажи... Сподели какво мислиш? Как се чувстваш? Да. Прекрасно, Веско. Нали? Ти как се чувстваш? И аз се чувствам прекрасно. Няма какво да сега да запитам Веселка. Не се крие, не се прави на срамежлива, всички знаем, че не си срамежлива. Кажи, какво мислиш за престоя ти в Париж? Кажи защо, какво мислиш за престоя ти в Париж? Виж как се пръска. Ужасно е. Джони, ти какво ще кажа? Мисля, че Париж е един много скандален град. Скандален град? Той е мега светския град. Да, чай да покажа от колко ниско интервюраме в момента, да им се зави свят на здравите зрители. Веси, кажи моля ти. Веси, ако очаква да я се молим, обаче това няма да стане. За пряко на телевизията Сътън Вала, Веселин Барян.